Семейство с две деца на 11 и на 4 години от пазарджишкото село Синитево остана без покрив, след като преди дни пожар унищожил тяхната къща. Да, стаите са неизползваеми. Изгоряло е абсолютно цялото обзавеждане. В университетската болница Свети Георги в Пловдив са настанени бащата и по-голямото момче, което е с изгаряния на двете ръце. По врата има изгаряне, по ушите и по лицето. Близки и приятели на фамилията организират кампания, за да помогнат на семейството да възстанови дома си. Благой Бекриев ще включим сега с още подробности. Добро утро, Благо. Благо, здравей. Състоянието им такова ли е, че да се възстановят физически от изгаранията? Питам за настанените в болницата и оттам насетне вече събирането на пари за къщата. Здравейте от пазарджишкото село Синитово. До съвсем скоро тук се е чувал детски смях. Две деца и техните родители тук са посрещали щастливите семейни дни. До петък, когато живота на семейството се преобръща. Пожар поглъща и унищожава дома им. Когато огънят пламва в къщата са двете деца на младото семейство на 4 и 11 години и техният дядо. До мен сега е Еленко Лазаров, близък на семейството. Как точно е станал пожара? Пожарът тръгва от гаража. Тръгва нагоре, запава входа с стаите, те са били вътре, децата, дялото се качва горе, изкарва първото дете и след което се връщат за второто, второто е побегнало навътре от пламъците, подава го на бащата, бащата минава през огъна, изкарва второто дете и дялото остава вътре, след което му помагат да го изкарат от задната страна на прозорци, изгаря абсолютно всичко. Както виждате, покриви, покъщни, на абсолютно всичко. Тук до нас е и бабата. Сега с вас ще можем да се качим, за да покажем каква е ситуацията горе. В какво състояние са синът ви и детето, които са в болница, детето е 11 години? В момента и двамата са с изгаряния в клиниката по изгаряния Свети Георги в Пловдив. Синът ми е на ръката, лявата ръка, с трета степен изгаряния, имат изгаряния по лицето, главичката на детето, ръчичките. Да се надяваме, че всичко ще се оправи под компетентната грижа на органите, на медицината са. И от тук нататък да са живи и здрави, само да можем да се възстановят напълно. Бащата буквално е минал през огъня, да, за да спаси детето, да, по-голямо. Да, думите на детенцето са: тате, тате, ти изгоря заради мен. От какво имат нужда сега? От какво спешно трябва да се помогне? В момента най-спешното е да се налеят плоча на къщата, каквото е останало, да можем да го запазим. От там нататък до грама, врати, ел-инсталация. Виждам, че тук на вторият етаж, където се намираме, не е останало почти нищо. Цялата покъщнина е изгоряла. Това, което имаме в момента от дарения, е една печка, хладилник и пералня. Община Пазарджик и кметството в Синитево подсигуряват дървения материал за покрива. От тук нататък за покрива, куфражи, дървен материал трябва да се налеят, бетон да се налее, плоча да се направи отгоре. Каква е причината за пожара? Ами в момента и ние не знаем, компетентните органи още нищо не са издали документ, не са се свързали с нас, нищо установено. Само знаем, че е тръгнало от гаража. По какъв начин и какво е станало от постройката, която е зад къщата, не знаем. Тук до мен е Силвия Иванова. Жена, пример за доброто сърце на българина. Вие сте абсолютно непозната за семейството, обаче предприемате инициатива да помогнете. Отзоваха ли се хората? Отзоваха се доста хора, за което искам да благодаря. Има доста поети инициативи, освен моята. Хората искат да дарят мебели, за които в момента на този етап задържаме, защото няма къде да се съхраняват. Първо и най-важно е, както каза майката на жената, да се покрие къщата, защото времето ни притиска и вали и това, имате, което... Имате нужда от строителни материали да бъдат осигурени. Точно и от работна ръка. Точно така. Аз съм писала в доста групи в социалните мрежи и се надявам фирми да се отзоват с помощ, с дарения, с отстъпки, кой с каквото може. Благодаря ви. А тук е бабата, с която искам да завърша. Преди малко ми казахте нещо, което дори ме разплака. Какво казаха децата? Малкото детенце за какво попита? Идва Коледа. Малкото дете попита за Елха. Елха сме взели и Коледа ще има. Децата идват при нас. В нашата къща ще живеят, ще им осигурим най-доброто, което трябва за тях.
Дано Коледата им донесе и късмет, щастие и да могат да възстановят дома. Възстановим дума, да. Добре, благодаря ви. Всеки, който може, нека да се отзове и да помогне, защото по Коледа се случва чудеса. Вярвам, че и с това семейство ще се случи чудо. Само да се здрави, Благо. Благодаря ти.